Преди да продължаваме, уважаеми зрители, следващият репортаж, защото ние говорим за тези мистични работи, ще ни отведе на място в България, на което и маняри, и любители на свръхестественото се връщат отново и отново. Преди повече от 30 години пророчицата Ванга разкрива една стара карта, разчита и казва, че още е рано да бъде разкрита истината за обвитото в легенди място и за скритото там съкровище. Как и защо една египетска богиня е пренесена и погребана в Странджа и коя всъщност е била Бастет, ще ни разкаже сега колегата Ирена Григорова, която потърси отговорите в Малко Търново. Ето какво ни донесе оттам. Легендите разказват, че в Египет има период, когато богове и хора са живели заедно в мир. Наричаме го Първото време или Зептепи. Тогава са живели вечните влюбени Изида и Озирис, богът на мъдростта Тот и богинята котка Бастет. И въпреки, че с Египет ни дели цяло море и доста километри, тук в България има изследователи, които свързват древните истории на двете държави. Така, например, се смята, че планината Сакар в древни времена е наречена на пустинята Сахара. Разказва се и, че между Египет и Древна Тракия е имал подземен тунел, който бил толкова широк, че по него можел да върви цял конен отряд. Тези неща обаче са несъществени на фона на легендата за голямата тайна, пренесена от Египет и скрита тук в България. Историята започва с една карта, която попаднала в ръцете на един човек, мислейки за карта на съкровище, дълго време не могъл да разгадае къде е мястото, като е ходил по различни инстанции и е търсил. Накрая решава да отиде при баба Ванга. Какво му разказва баба Ванга за тази карта? Много-много отдавна дошли по вода от Египет, били високи, стройни хора, с дълги черни коси, носили маски на лицата си, били облечени като кукери. Казва, на мястото има гробна жена, която държи жезъл от извънземна материя в ръцете си. Има несметни богатства. Богатствата са закопани на 6 места. Има злато на буци, има книги, има оръжие. Оръжието им е особено. Има написана история 2000-летия назад и как ще се развие предсказание, как ще се развие света 2000-летия напред. Защо обаче египетска богиня ще пожелае да бъде погребана тук? Как умират боговете, когато основното им качество е, че са безсмъртни? Дали това не е човешка жена, но жрица от култа на богинята Котка? Какво има под тоновете скала и защо повечето хора, които стъпят там, казват, че усещат странна болка и тупкане в главата? Даме да спрем да обръщаме внимание на най-важния човек в предиобед за всички времена, за да видим втората част на обещания материал за голямата тайна, която се крие под Странджанския връх Градище. Защо на времето лично Людмила Живкова е наредила да започнат разкопки, какво е намерено под тоновете скална маса и има ли категоричен отговор какво стои зад мистерията, наречена Бастет? Отговорите, както знаете, потърси в Малко Търново репортерът ни Ирена Григорова. Павел Дойчев, един от най-известните каскадьори от близкото ни минало, получава видение, в което вижда тайнствена пещера и за ръка да отиде там на точна дата и час. Докато намери мястото, минават няколко години. Накрая намерих пещерата, та, която видях, намерих я. Тук получи допълнителна информация и за ден и час, кога да отида на пещерата, защото нещо ще ми бъде казано. И аз отидах. Макар че получих от разни други хора, които са, така, имат настройка да усещат този вид комуникация, ми казаха да не ходя, защото може дори да мина в другото измерение. Разбира се, аз след като при 10 години, 10 години преди това получих информацията и че как ще пъсим каскатьор.
Пъс съм и българин. На българин кажи му нещо, няма, но не мога напреш, вече кога аз не мога. Първо цялата повърхност побеля през нощта. След това излезе едно като лазерен лъч и над него имаше нещо, което стоеше над него. Пак триъгъл. Сега дали беше НЛО, не го знам, но стоеше там. И на другия ден, като отидох на самото място, някакъв продължение на 2 часа, от пещерата излизаше един много смешен звук. Ама такъв все едно електронен език, нещо. И не можа да го разбера какво е. Обаче стоях, първо мислех, че имам халюцинации. Но се оказа, че не е. И така. Такива мистични видения получават и хората, в които попада картата след ръцете на баба Ванга. Това са племеницата й, Красимира Стоянова. Кръстю Тавчиев, който по това време завежда служба по културно наследство в Министерство на културата, историкът Илия Прокопов, журналистът Цецо Етрополски и главният механик на рудник Странджа Георги Пантов. На тази полянка те виждат скала, която им посочва баба Ванга. Тя казва, ще идете на 4 срещу 5 май. През деня ще наблюдавате слънчевите лъчи, които ще отразяват различни знаци по скалата. А вечерта ще наблюдавате лунните лъчи. Вечерта при един определен лунен лъч на скалата изведнъж се появяват две холографски изображения на двама мъже, на които един е седнал царствено на трон, а другия до него прав и е държал в ръката си нещо като топка, а устата му мърдала и сякаш искал да каже нещо. Заинтригувани от това видение и същевременно изплашени, те решават, че ще се върнат на това място и ще търсят тази гробница, на която казва баба Ванга, че има гроб на жена, която държи жезъл от извънземна материя в ръцете. Всъщност днес скалата, на която се появяват двете холографски изображения, я няма. Срината е при спешно организираните разкопки, които последват. Те стават възможни след като интерес към историята проявява самата Людмила Живкова. Слуховете разказват, че години преди да бъде намерена картата, докато тя била на специализация в Оксфорд, с нея се свързва виш представител на британското разузнаване МИ-6. Той съобщава, че според сканиращите уреди на една от изследователските инстанции, в подножието на връх Градище е засечена огромна кухина с правилни геометрични форми. Когато чува историята за картата и богинята, Людмила си спомня за разговора и дава пълен карт-бланш на експедицията. Разкопките траят 7 месеца. Сринати са тонове скала, изкопани са километри тунели. Внезапната кончина на Людмила обаче слага край на експедицията. Тунелите са зарити, а отгоре е изсипано огромно количество бетон. Задължителните дневници, които отбелязват намереното във всяка професионална експедиция, липсват. От тук нататък всеки участник има различна версия за това какво е намерено в недрата на Земята. Единият от петимата, Кръстю Мутафчиев, например, описва в книга видяното в тунелите. Неговата теория е такава, че тази гробница съществува в космоса на съзвездието Цефей, а това тук долу е нейното огледално отражение. Той описва Бастет като богиня на светлината в мрака, т.е. на луната. Той казва, че са влезли, че имало секретна камера, че след това има някаква дупка, която е във формата на ромб, че има някакъв уред, който се зарежда с извънземна енергия, която може би прекрачвайки се превръща в смъртоносна. Но той не ни оставя веществени доказателства или снимков материал, на който ние да повярваме това, което казва, че е видял. Твърди се и че докато копаели намерили вестници от 1944 година. Оттам тръгнала мълвата, че саркофага, тялото и жезъла отдавна са изнесени от територията на България. Направлението, в което хеликоптерите с тайнствения товар поели, е Русия. Има и друга история. По време на разкопките през 1981 година отново има замесена руска следа. Бъдещата дясна ръка на Сергей Горбачов, академик Станислав Шатален,
Заедно с цял екип специалисти посещава разкопките и оттам изнасят костите на същество високо над 2 метра и половина. Останките спешно заминават за изследване в Виена. След всички тези конспиративни теории обаче остава един много важен въпрос. Защо някой би изминал толкова много път, за да бъде погребан тук? Преданието за богиня Бастет се разказва, че тя е полубогиня, получовек, че е висока 1,60 м, че носи царска фараонска корона на главата си, че има маска на лицето си. И нейните приближени и те наречените богопомазани също са носили маски на лицата си. Казва, че Бастет е родена в Странджа. И нейното желание е било да бъде погребана тук. Една от версиите е, че бащата на Бастет е главначалник. Той е от българите худони. Той тръгва на поход към Египет и дори се обявява за фараон. Завладява град Бубатис. Неговите синове също управляват градове държави, както и дъщеря му Бастет. Когато Бастет се разболява и разбира, че може би ще умре, нейното желание било да бъде погребана в Странджа планина, там където е родена. И баща й изпълнява това нейно последно желание. Натоварват мумията и на кораб. Същевременно много хора от нейните племена е придружават и по суша. Те са дошли тук да построят нейната гробница в знак на преданост към нея. И разбира се, както всичко в тази история, и тук мненията си противоречат. Едни твърдят, че когато Зептепи, времето на боговете в Египет, свършва и хората взимат властта, боговете се опитват да скрият своите технологии и да заличат следите си. Това е и причината сестрата на Озирис, Бастет, да напусне родината си. Други казват, че жената в саркофага е жрица, но от царски происход. Трети твърдят дори, че тази млада жена е една от първите амазонки, заради това и не се страхувала да предприеме рисковани действия. Аз постоянно се я виждам. Видях, че се е докарали една богиня, която е живяла 800 години и която идва време да минава в другото измерение, тъй като тя е била учителка. Тя е дълга историята. Тя е била учителка и жрец и така нататък. Тя е имала маска на котка или на лъв поради различни причини, не знам какви. И с нея е имало уръц, който тя комуникирала с тия, които са изпратили. И имала информация за въздействие на другите и да ги учи по-бързо да им предава, да им штракат мозъците. Когато идва време тя да отива, решава да го вземе със себе си, защото хората не са били подготвени да боравят с това могъщо нещо. Така че тя с това взима си определена свита, това го виждам, идва, почива, тя там почива, ме докарва до тук, по една поръчка и заравят в една от гробница, която всъщност ползват тунели, прокопавани сега от траки, преди прототраки, преди това, аз не знам, които са копали, са вадили минерали. За силното енергийно излъчване, което ясно се усеща на територията на връх градище, учените казват, че е нормално човешкото тяло да се чувства дискомфортно при наличието на уранова руда. И наистина, земята отдолу е пронизана от множество тунели, които са използвани за вадене на руда. Уран обаче тук няма. Наскоро руска експедиция с всякакви уреди за измерване категорично посочва, че в района липсва радиация, а при наличието на уран това е задължително. Всъщност точно тунелите са в основата и на една друга хипотеза. Гробницата на богинята дълго време била обгрижвана от специално обучени жреци. Те стигали до кухината, в която бил саркофага, точно през изоставените миньорски тунели. Входът бил от към Мишкова нива, където има останки от тракийска мраморна гробница от 5-3 век преди новата ера.
Причината за предполагаемата връзка е едно странно изображение на входа на гробницата. Там има издълбан кръг със стрела и две длани. Археолозите казват, че това значи стоп, влез с мир. Непрофесионалистите обаче свързват кръга с крилата с слънчевия диск, който е свещен символ в Египет. Прилича ли на това, което вижда Ванга, саркофага с различната... Аз не знаех Ванга какво е видяла. Като дойдох тук, разбрах, че и за Ванга и Людмила. Аз мисля, че съм откривател. Любителите на историята за тайнствената египетска богиня наричат Павел Дойчев пазителят на пещерата. Това става не само заради виденията, но и заради странните явления, които съпътстват всяко негово посещение на мястото. Снимали са ме, когато аз прех медитация за връзка, защото те задават въпроси и ако се отвори канала, им говоря. Ако не се отвори, не им говоря. И зад мене се появява един като лазерен лъч от пещерата. Другата снимка тая година, преди две седмици, тук до мен се появи едно кълбо бяло с синя така аура. И именно снимката идеално се вижда, кристално. Нали? И при което те почнаха много да ми се възхищават на мен, но аз нямам никаква заслуга. В това една от тия пещери е сложен саркофаг и видя го там как е. Този артефакт вече все още ли е тук и вече е унищожен и изнесен? Вътре. Долу ли? Вътре той излъчва могъща енергия. Днес гробницата на богинята Бастет, Мишкова нива и музеят в Малко Търново се посещават от хиляди хора, жадни да научат истината за митичната жена с извънземен жезъл. И въпреки, че пророчицата Ванга категорично казва, че времето за отварянето и разчитането на тайната не е дошло, хората ежедневно принасят дарове вино, храна и цветя. Други пък дори преспиват на мястото и изпълняват странни ритуали. Всеки момент от живота ми, когато съм бил, ми е бил най-интересен. Когато съм се женил, най-интересен. Като съм имал деца, най-интересен. Като съм работил, най-интересен. Сега ми е най-интересният момент. Аз нямам някакъв връх. Аз съм на върха непрекъснато. Защо? Не знам. Младостта си Павел Дойчев е ръководител на най-търсената каскадьорска група. Разликата от другите им колеги е, че неговите хора винаги имат и актьорски изпълнения. Целта е не просто да паднеш или да умреш, а да го направиш артистично, с чувство. Дали от тогава или пък винаги го е носил в себе си, целият живот на Павката е артистичен и дори екстравагантен. От каскадите ли всъщност са тези белези по тялото ти или по-късно? В живота съм правил най-различни каскади от малък. Това е от Изгоряно. След това с един приятел каскадьор Гицата пътувахме от Дунав, от Видин до Руси през февруари месец. Имаше и лед, навън сняг. Така че буквално през огън и лед съм минал. Мотивите ми за да плувам толкова дълго време от Видин до Руси, там са 300 км или колко са, но на етапи Видин, Лом, Амгоряхо, аз ги забравих какви бяха. Исках да видя какво става, когато човек се умаря психически, физически, какво става с психиката. Минават етапи. Първо, скачаш, нали, еуфория, хора ти гледат, плуваш, нали, така. И обаче на втория час вече, и преди това, но на втория час вече си сдал багаж. А не можеш да се мърдаш. А знаеш, че имаш да плуваш още 5 часа или 6. И знаеш, че това е невъзможно. В теки момент, всяко движение ти е последното и ще трябва да спреш, да те изтеглят. И продължаваш. И тогава почва един етап от психиката, когато много се ядосваш на всички. Сега, уния приятелите излезли, пият си кафето, яде си санчика. Давай, Павка, давай! Аз го попържвам с всички възможни попръшки на света. Сега, давай, ела тук да виж кога. Не разбираш? Гадно ми беше. След това изведнъж ще става все едно. Дали пада атомна бомба или не. Просто знам, че трябва да се движа. След това изпадам в нещо като медитативно състояние и си представям, че съм на някакъв атол, палми, топлина, всичко друго, но не да мисля за къде съм. И накрая, като останат примерно 5-6 км, и финал, което е баш бая, вече наближаваме, и тогава от някъде идват такива сили, че се чудят, значи човешкото тяло е като брашнян чувал. Винаги може да изтупаш нещо, ако не се свинеш психически.
скъпиш се психически. Край. Докато изследва докъде могат да стигнат възможностите му и прави рискови каскади, обаче Павката среща и любовта в лицето на голямата филмова звезда Ваня Цветкова. Ваня познаваше цяла България. И след един филм в Аспарух бяхме заедно, но не сме били заедно. Тя се снимаше просто в един филм. Но и след това в Комбина Рударов ни покани. Поканиме да прави някои каскади. И правейки каскадите, участвах и в една роличка ми дали там. И там се запознахме, нали, на физически. А след филма нещо, аз си отиде. Защото аз тогава бях разведен с две деца от първия ми брак, които много обичам. И първата ми съпруга обичам. И втората ми съпруга обичам. И третата ми. И че... Не, аз малко прекалих. Нещо, обаждаме се и да... Нещо. Тя по нейна инициатива беше. Аз никога дори не съм си мислил или мечтал пък да ходя. Защото викам, аз съм разведен вече, бита карта. Няма, доволен съм от живота, но тя прояви инициатива за връзката. И нещо, женихме се, роди ми син. Но като се роди Павел, почна го обича него повече. Аз се стараях да имаме хубаво семейство, давах всичко, аз съм голям домошар. Но така стана, че в един момент тя също много свясно момиче. Просто по някакви причини хората се разминават. Защо е така? Тя искаше да се развежда. Що го стана така, не знам. Но ако иска да се върне, ще приема. Ама на фазан. В Лас Вегас няма ходи. От двама ви ти си идваш пръв. Еми да. Лесно ли се взима такова решение? Променил си един път живота си, толкова кардинално, след това решаваш, че не е. Ма разбира се, че е лесно. Но от това по-лесно няма. Затова аз толкова много живота съм живял. В рамките на един живот аз имам поне 10. Един от 10-те живота, за които разказва Павел, е съвсем различен от останалите. Той започва с една автомобилна катастрофа. Колата му се превърта няколко пъти на пътя. Когато се свестява, той си спомня, че е виждал случката в сън, повтарял се десетки пъти. Спомня си и за други пророчески сънища, на които досега не е обръщал внимание. Като малък, това, което ми каза, че съм искал да се... Казал съм на майко, искам да фана, да събира малко звездички от небето. Тя каза, бе, не можеш да ги стигнеш, далече се. Той, аз съм казал, ми дай ми стълбата, ще се кача на ореха и оттам. Да събирам звезди от небето. Просто аз от малък съм се занимавал и съм имал интереси към това. От 11 годишен практикувам йога, това се уча да се концентрирам. Не знам защо, просто целият ми живот явно един бил път, за да стигна до това, което сега усещам. В такова медитативно състояние започва и общуването му със странно светлинно същество. То му разказва за принципите на живота, за това кои са най-важните неща и как да се сдобрим и да общуваме по-лесно със самите себе си. Част от тези разговори Павел записва. И понеже е Тома неверни, за да е сигурен какво му се случва, той и няколко негови приятели проверяват какво излъчва тялото му, когато се включи в, както го нарича, космическия интернет. Резултатът е много интересен. Аурата му за много кратко време се променя и нараства. Каквото изкараш навън, това ще получиш обратно. Това е закона, който важи за хората и който ти дава възможност да определиш своя начин на живот. Не можеш да се станеш пред огледалото с тъжна физиономия и да кажеш, Господи, направи нещо физиономията ми да се усмихне. Това е рефлекс. Господ е едно голямо огледало. Той е много пластово, халогенно, всякакви видове. Но той е огледал на теб самия. Каквото ти поискаш, такова ще се случи в живота ти. Това е закон. Понякога път има нарушение, понякога път има изменение, понякога път се случват нещастни случаи, но това са отделни случаи. Като цяло, сам си определя живота. Второ, понеже си в физическо тяло, в физически свят, трябва да предприемем физически действия, да реализираме тази наша мечта. Работиме.
както можем и знаем, за да постигнем мечта. И третото, което на първ поглед противоречи на първите две, но е ключа за да се случи, е без очакване, че ще стане. Защото когато слагаме елемента на очакване, ние все едно гледаме света през камерата на апарата. Това, което виждаме, това, което очакваме. Когато махнеш камера, очакването, ти можеш да видиш целия свят. Когато се взрял в тая точка, тук може да имаш нещо, ти чука съдбата, като възможно ти не ги виждаш, защото ти се взрял. Така че махаш. Има, искам нещо, работя и забрави го. Без очакване. То ще стане дори по-хубаво, отколкото можеш да си го мечтаеш.